настоящата релаксация ще насочим вниманието си към всяка една част от тялото, като я сканираме осъзнато и пуснем постепенно всичко, което се е натрупало като напрежение през деня. Можеш да прилагаш тази техника, когато имаш нужда от почивка, от свързване с себе си, с тялото си, когато имаш нужда да се балансираш или преди сън. Можеш да легнеш на пода или направо в леглото. Легни по гръб, с длани обърнати нагоре, встрани от тялото ти. Нека краката са на широчината на раменете, отпуснати спокойно и стъпалата да са обърнати навън. Усети допирните точки на тялото ти с пода или леглото. Затвори очи и отпусни клепачите си. Поеми бавно и дълбоко въздух през носа, гърлото, гърдите и корема. Задръж за 4 секунди и бавно издишай в обратния ред. Позволи на въздуха да излезе от тялото ти през корема, гърдите, гърлото и носа. Нека повторим това още веднъж. Поеми въздух, задръж и бавно издишай. Усети как гърдите и корема ти се повдигат нагоре и въздухът навлиза в тялото ти. Усети как то олеква, когато въздуха излиза от теб като вълна, която е част от морето, което е в теб. Усети как това море притихва и малки вълнички галят меката му повърхност. Продължи да дишаш със собствено темпо и ритъм. Сега насочи вниманието си върху пръстите на десния си крак, стъпалото. Усети петите си, докосващи повърхността под теб, и отпусни цялото си ходило. Отпусни подбедрицата, коляното, бедрото, дясната половина от таза. Целият десен крак е напълно отпуснат. Сега насочи вниманието си върху пръстите на левия крак, стъпалото, петите, докосващи пода или леглото, подбедрицата, коляното, бедрото, лявата част на таза. Целият ляв крак е напълно отпуснат. Усети пръстите на дясната си ръка, длънта, китките, предмишницата, мишницата, рамото, отпускащо се надолу към пода, цялата дясна ръка напълно отпусната.
пръстите на лявата си ръка, дланта, китката, предмишницата, мишницата, рамото, потъващо надолу, цялата лява ръка напълно отпусната. Усети гръбнака си прешлен по прешлен и допирните му точки с повърхността под теб. Усети таза си напълно отпуснат. Усети как корема и гърдите ти се издигат нагоре при поемане на въздух и как бавно падат надолу, когато издишаш. Усети как гръдният ти кош се разширява и прибира. Ребрата, ключиците. Усети въздуха, минаващ през гърлото ти и го отпусни. Отпусни брадичката и долната си челюст. Отпусни устните, скулите, носа. Отпусни клепачите си, веждите, челото. Отпусни скалпа си, тела си и позволи на мислите ти да присъстват, без да се опитваш да ги контролираш. Вдишай спокойствието, от което имаш нужда, и издишай цялото събрало се напрежение. Представи си, че си лежиш на красив плаж върху мек и фин пясък под себе си. Слънцето изгрява и стопля кожата ти. Топлия лек полъх кали миглите ти и пяната от вълните на морето се плъзват по брега и изчезват като всичко, което пускаш от себе си, за да олекнеш. Всичко, което не ти е необходимо и ти тежи. Всичко, което се е насъбрало като прах по теб, отлита с полъха на вятъра и цялото ти тяло отново диша и усещаш свободата и чистотата на ума си. Погледни мекото и изгряващо слънце, отсветяващо небето в пастелни, жълто-оранжеви цветове през затворените си клепачи. Усети топлината и бавно раздвижи очите си под клепачите си. Поеми въздух и с издишването му раздвижи леко крайниците си. Усети къде се намира тялото ти в момента, в пространството около теб. Можеш да се протегнеш и отвориш очи или вземеш удобна за теб поза за сън.